И нали казват, Чакал до тебе виждам аз и гарван с остра човка, сам на дървото ще стоя пред тази напаст, ловка. Каратака попитал, как? Сандживака разказал. 14. Разказ. Живял в един град майстор Колар. Дева Гупта. Обикновено като вземал храна, той отивал с жена си в гората да сече големите стебла на Анджана. В тази гора живеел лъв на име Вимала, на когото служили двама хищници. Чакал и Гарван. И веднъж, разхождайки се сам из гората, той се гледал Дева Гупта. А коларят като видял този необикновенно страшен лъв, дали защото загубил вяра в спасението си или обратно, запазил присъствие на духа, но така или иначе решил, че е по-добре смело да се приближи към него. И ето, че той се приближил до лъва, поклонил се и казал: Ела, ела, приятелю, днес ти трябва да опиташ храната, която е донесла жената на твоя брат. Лъвът се озовал. Нали аз се храня с месо и не поддържам живота си с варения стия? Все пак от приятелство към теб ще опитам, що за тайнство е тази храна. След тези думи, коларят го нахранил до насита сладдука, ашокаварти, хадяка и с други разнообразни превъзходни стия, подправени с захар масло, гроздов сок и с четири вещества. И благодарният лъв му обещал безопасност и му разрешил свободно да броди из гората. Тогава коларят казал Приятелю, идвай тук всеки ден, но сам. Не довеждай при мен други го. Така в дружба минавало времето им. Всеки ден лъвът получавал разнообразна храна и насищайки се с нея, престанал дори да се развлича с лов. Тогава чакалът и гарванът, живеещи от чужда плячка, измъчвани от глад, се обърнали към него. Господарю, що за място е това, където ти ходиш всеки ден и откъдето се връщаш с радостно настроение? Разкажи ни. Лъвът отговорил. Никъде не ходя. Но те продължили да го разпитват много настоятелно и накрая той е казал. Тази гора всеки ден идва един мой приятел. Жена му готви множество превъзходни гозби и аз им се наслаждавам в правото на приятел. Тогава те решили да отидем там и да убием коларя. Така ще можем дълго да се насищаме с неговата кръв и месо. Като чул това, лъвът казал: Не, аз му обещах безопасност. Как може да му мислите такова зло? по-добре да взема и за вас от разнообразната и превъзходна храна. Те се съгласили и ето, че се отправили към коларя, но като видя отдалеч лъва с неговите зли спътници, коларят помислил «Не ме чака нищо добро». И бързо се покачил с жена си на едно дърво, а лъвът се приближил и казал «Скъпи, защо като ме видя, се изкачи на дървото. Нали това сама твоят приятел ви Вимала, не се страхувай. Е. Без да се помръдне от мястото си, коларят казал, чакал, до тебе виждам аз. Ето защо аз казвам, този цар е заобиколен от ниски същества. И за това за поданиците му няма щастие. И като завършил разказа, Сандживака отново казал, някой е настроил пингалъка против мен. Нали? Камък, дълго влачен от водата, има обло, глупаво лице. Не по-малко страда в клеветата, мълчаливо, мекото сърце. Как трябва да се постъпи в такъв случай? Не остава нищо друго, освен борба. Нали е казано? С много жертви, с пост, с поклонение, рай търси всеки и покой, но само който пада в сражение, постига щастието той. А също така, все пак героят е щастлив, с какъвто и да бъде край. Убие ли ще победи, щом го убият, има рай. Като чул тези думи на Сандживака, Даманака помислил. Той има остри рога и е много едър. Може изведнъж по волята на съдбата да убие господаря. Това не е хубаво. Нали е казано? Все пак не ще предвиди края, дори да е храбрец боеца и за това три пъти знае, преди да тръгне в бой мадреца. Затова аз ще измисля нещо и ще го накарам да се откаже от борбата. Той казал, Скъпи, борбата е погрешно средство, защото щом не познава своя враг, ще бъде унижен глупака. Дори голямото море пред птиче някакво заплака. Сандживака попитал как Даманака разказал. 15-ти разказ На брега на голямо море, където се намирали в изобилие джхаши, макари, костенурки, крокодили, телфини, бисерни миди, охлюви и много други същества, живеела двойка Титипхи, Саме са наричали от инапада жена му пътиврата. И веднъж, в подходящ сезон, тя се заплодила и дошло време да се снася яйцата. Тогава казала на своя съпруг: Потърси някакво място, където бих могла да скътам яйцата си. А той отговорил: Нали това място е намерено от нашите прадеди и носи щастие, тук снеси яйцата. Пъти врата казала: Не, това място е опасно да се махнем от тук. Морето е наблизо и вълните, които се издигат в далечината, могат да отнесат моите пиленца. Мъжът възразил, скъпа, това голямо море познава от и напада и никога няма да връждува с мен. Нима не си чула. Кой може да се осмели през куп угрози? Рубин да търси в някой измийски кът и кой ще стане глупав да ядосва досва този смелчага, на когото погледът навява смърт? И също така, когато вятърът слек, за духа смири слег, на колендро и за удре по земята, дали през този миг разумният човек, за да се стопли, ще се гмурне във водата? Кой може в този свят да бъде толкова смел, че Бога на смъртта да спре с усмивка, мила. Опитай някой път, макар че имаш цел живота ми да вземеш, щом ти стигне сила. В лумналия огън, що от памти век, като сезици ближе края на небето, дали ще се намери полудял човек да влезе смело, с радост в сърцето. Когато казал това, Жената, знаеща колко е силен нейният съпруг, се засмяла и допълнила. Тези стихове са много подходящи. В хълбата няма смисъл, майче. За смях ще станеш по закон. Как може мъничкото зайче да заприлича в миг на слон? Как може сам да не знаеш своите силни и слаби страни? Нали е казано? Доколко имаш уми сила, ще разбереш с немалко труд и не сполуките тогава, не ще те следват като луд. И хубаво се казва, загива всеки, не послушал най-близките си хора, тъй както костенурката изгубила опора. Ти типхът попитал как тя разказала. 16. Разказ. Живяла в едно езеро, Костенурка на име Камбогрива. Имала тя две приятелки, гъските, Санката и Виката. И ето, че веднъж настъпила 12 годишна суша. Тогава двете гъски помислили, пресъхна водата в това езеро. Да отидем в друг водоем. Но, отначало да се сбогуваме с нашата скъпа приятелка Къмбогрива, която познаваме отдавна. Когато дошли при Костенурката, тя казала: Защо се сбогувате с мен, нали? Аз съм воден жител, без вода и натъжена от раздялата с вас. Тук скоро ще загина, затова, ако ме обичате, поне малко, трябва да ме измъкнете от устата на смъртта. В това плитко езеро на вас няма да ви стига храна, а мен ме чака бърза смърт. Така че помислете от кое е по-тъжно да се лишиш от храна или от живот. Тогава те казали: Как да те вземем? Когато живееш във водата и нямаш криле, костенурката отвърнала: Може! Донесете дървена пръчка. Донесли пръчка? Костенурката е захапала в средата и казала Хванете краищата на пръчката с човките си, вдигнете се нагоре и летете редом по въздушния път, докато не достигнете друг по-добър водоем. Но те възразили. Това е опасно. Достатъчно е да кажеш само една дума и да изпуснеш от устата си пръчката, за да паднеш от голяма височина и да се разбиеш на парченца, Костенурката казала, аз обещавам, че ще мълча през цялото време докато сме във въздуха. Гъските я послушали, измъкнали от езерото и струтя понесли във въздуха. И ето, че когато летели над съседния град, хората ги забелязали и надали тревожен вик. Какво е това? Подобно на каруца, което носят тези две птици, и като чула това, костенурката, близка до смъртта, непредпазливо казала: За какво говорят тези хора? И тогава глупачката изпуснала от устата си пръчката и паднала на земята. А хората, жадни за месо, веднага я е разрязали на късчета с остри ножове. Ето защо аз казвам: загива всеки не послушал и продължила. Била едната предвидлива, а другата безстрашна. Познали двете радостта, а третата смърта. Ти типхът попитал, как жената разказала. 17 разказ. В един голям вир живеели три големи риби. Анагата Витхатър, пръти от Панамати, и ядбхавишия. Веднъж, Анагата Витхатър дочува думите на един рибар, който минава по брега. Много риба има в този вир. Утре ще дойдем да я изловим. Щом чула това, Анагата Витхатър помислила. Лоша работа. Без съмнение те ще дойдат тук утре или в други ден. Затова трябва да взема със себе си пръти от Панамати и ядбхавишия. И да се скрием в друг вир, в водите на който е безопасно. И като повикала приятелките си, тя ги попитала какво мислят за всичко това. Прати от Панама ти казала: Отдавна живеем в този вир и не бива изведнъж да го напускаме. Ако дойдат рибари, аз ще измисля как да се спася. А Ядхавишия, вече близко до смърта, казала: Мигър има по-просторни вирове, кой знае дали тук ще дойдат рибари или не. Защо само заради някакви слухове трябва да напуснем мястото, където сме се родили? Нали е казано? Спороци чужди съществуват, човекът низък и змията, но замислите им умират, на той се и крепи земята. Затова аз няма да тръгна от тук. Такова е моето решение. И като видяла, че другите две държат на своето, а нагата Витхатър се отправила към друг вир. На другия ден рибарите, заедно със своите помощници, заприщили вира и като хвърлили мрежата, уловили рибите до една. В това време, прати от Панамати, също попаднала в мрежата, се присторила на мъртва. Рибарите помислили, тази риба е мъртва. Измъкнали я от мрежата и я сложили на брега. И тогава тя отново се плъзнала в вира. А Ядхавишия започнала да се мята в мрежата, опитвайки се да се освободи. Рибарите се нахвърлили върху нея стояги и тя отишла в небитието. Ето защо аз казвам. Била едната предвидлива. Ти типхът възкликнал. Скъпа, защо мислиш, че и аз приличам на Ядхавишия? Метали, камъни, дървета, мъже, води, жени, себични, костюми, слонове, жребчета са между себе си различни. Не се страхувай, кой може да ти навреди, щом като аз те пазя. Тогава самката снесла яйцата си, а морето като чуло разговора им помислило. Да, нали добре е казано? Ти типхът вдигнал смел ръка, за да не падне в миг небето. Да. Такое ли същество не носи гордостта в сърцето? Какво пък? Аз ще узная каква е силата му. И на другия ден, когато ти типхите отишли за храна, морето протегнало от любопитство далеко своите ръце, вълни и отнесло яйцата. Като се върнала самката, видяла, че гнездото е празно и казала на съпруга си: Погледни какво се е случило с мен нещастната. Днес морето е отнесло яйцата. Не веднъж ти казвах да отидем на друго място, но ти, неразумен, като Ядхавишия, не се съгласи. Сега ми е така мъчно за загиналите лица, че искам да се хвърля в огъня. Ти типхат казал: Скъпа, когато пресуша до дъно това море, ти ще видиш моята сила но самката възразила. Син на благороден, как можеш да се бориш с морето? Нали е казано то, с който себе си не знае и не познава своя враг. Подобно пеперуда в огън ще изгори като глупак. Ти типхът отговорил. Мила, не говори така. Гори далеч над върховете, слъчи червени утринта, що значи възраст за човека дошъл сред блясък на света. Ето защо аз ще изчерпя с клюна си всичката вода и ще превърна морето в суха земя. Самката казала, о, скъпи, нали тук непрекъснато вливат водите си Джахнави и Синтху, които поглъщат 9900 реки. Как ще пресушиш морето с клюна си, който побира само капка, защо да говорим за невъзможното? Ти типхът отвърнал. Успехът е в мъжеството. Железен, моят клюне, виж. А дните, нощите са дълги. Как всичко да не прехсушиш? Но самката възразила. Ако твърдо си решил да се бориш с морето, повика и други птици, нали е казано? За дружност, щон цари в борбата. И славите ще победят, плетат въжета от тревите, та слоновете да държат. А също така, кълвач, комари, жава, загрижени за врабката, успели да погубят един див слон в гората. Самецът попитал как тя разказала. 18. разказ. В една гъста гора. Живеели две връбчета. Те свили гнездо върху клоните на Тамала. Когато шло време, връбката снесла яйца. Но ето че веднъж един див и опиянен от страст слон. Измъчен от силната горещина, стремежа си да се скрие на сянка, се подслонил по тази тамала. Заслепен от страст, той издърпал с края на хобота си клюна, на който живеели връбчетата и го прекършил. Врабешките яйца се щупили, а връбчетата, на които им било съдено да останат живи, едва се спасили от смърта. Тогава врабката, тъгувайки по загиналите си деца, започнала с мъка да ги оплаква. Като чул тъжните думи, при нея дошъл най-добрият и приятел кълвачът, и опечелен от нещастието и казал: Скъпа, защо трябва на празно да тъгуваш, нали е казано? За времето е изпепелено, за мъртвия изчезнал в мрак. Мадрецът никога не жали. Това е дело на глупак. А също така, за мъртвия да се тъжи. Защо? Глупакът ден след ден ще си притуря нова мъка и двойно ще е наскърбен но врабката отговорила. Ти си прав, но какво от това? Разереният от страст слон унищожи моето потомство. Затова, ако ти си ми приятел, измисли нещо, с което да погубиш този голям слон. Тогава аз ще престана да оплаквам смъртта на своето потомство. Нали е казано? На този, с когото си дружил в бедата, на онзи, от когото бил си унижен, отвръщай е винаги според делата. Тогава ще си втори път роден. Кълвачът продумал: Добре го каза, нали се говори, който в скръп ти е приятел, само той ти е другар. Здрав ли си тогава всеки? може да ти дава цар. А също така, другар в беда, той е другар, а който храни е бащата. Твой брат е, на когото вярваш с жар, в предаността ще проличи жената. Познай силата на моя разум. Имам приятел, комар, на име Винарва. Ще го повикам и той ще погуби този негоден и зъл слон. След това кълвачът отлетял заедно с врабката при комара и казал Скъпи, тази врабка е моя приятелка. Зъл слон щупи нейните яйца и причини мъка. Помогни ми да го погубя. Комарът отговорил Скъпи, какво може да се направи в подобен случай? Имам аз една добра приятелка жабата Мекхадута. Ще я повикаме и ще направим всичко, каквото трябва, нали е казано. Щом учен, мъдър и достоен, дълбоко начомерят чело, изникват планове и форми и мисълта им става дело. Тогава всички отишли при Мекхадота и разказали за това, което се случило. Тя казала – няма да може да издържи бедният слон пред замислите на разгневената тълпа. Ти, комаре, отлети при този опиянен слон и започни да бръмчиш в ухото му. Той ще чуе твоя глас и ще замижи от удоволствие. Тогава кълвачът ще избуде, склюна си очите му, като започне да го мъчи жажда, ще чуе моето крякане, а в това време аз ще стоя на края на една яма като помисли, че там има вода, ще тръгне срещу мен, ще достигне ямата, ще падне в нея и ще отиде в небитието. Така е направили. Слонът зажумял от сладкото бръмчене на комара и кълвачът му избол очите, а през нощта, бродейки, измъчван от жажда, той се насочил към жабешкия глас, стигнал до голямата яма, паднал в нея и загинал. Ето защо аз казвам Кълвач, комари, жаба. Ти типът казал: Така да бъде, заедно с приятелите си ще пресуша морето. Щом решил така, повикал всички птици и им разказал за своята мъка, за това как отвлекли потомството му, а те за да отмъстят за причиненото му зло, започнали да удрят морето с крилете си. Но една птица казала: няма да се осъществят нашите желания. Хайде по-добре да засипем морето с пясък и буци пръст. И всички птици започнали да засипват морето. Тогава друга птица казала Не, ние нямаме сили да се борим с голямото море. Аз ще ви посъветвам как трябва да се постъпи. Има един стар гасок, който живее под едно баняново дърво той ще ни даде добър и разумен съвет. Да отидем и го попитаме. Нали е казано? Велик е старческият опит. Помни урока му най-строк. В капана влезли ято гъски, но ги измъкнал стар гасок. Птиците попитали как тя разказала. 19-ти разказ. В една гора Растяла смокиня с сенчести клони. Върху тях живее лоято гъски. Но ето, че под тази смокиня израсла лияната Кошамби. Тогава онзи стар гъсок казал Тази лияна, която се ловива около дървото ни, е много опасна за нас. Ако някой се изкачи по нея, ще ни погуби. Трябва да я унищожим, докато е слаба и може лесно да се прекърши но гъските не го послушали и не прекършили лианата. След време лианата обвила цялото дърво. Веднъж гъските отишли да търсят храна и един ловец се изкачил по нея на смокинята, прикрепил мрежа към гнездото и се прибрал в къщи. Когато гъските след храната и развлеченията се върнали през нощта в гнездото си, до една попаднали в мрежата. Тогава старият гъсок казал – сега сме вързани в една мрежа. Това нещастие се случи, защото не ме послушахте, за това всички сме загубени. Гъските се обадили. Благородни, щом като се е случило това, какво трябва да правим сега? Той казал. Ако искате да ме послушате, престорете се на мъртви, когато дойде ловецът. Той ще помисли, те са мъртви и ще ви изхвърли на земята. А вие, веднага, щом паднете, хвъркнете, докато той слиза. И когато на сутринта ловецът се приближил до дървото, погледнал гъските му се сторило, че всички са мъртви. Повярвал на това, освободил ги от мрежата и ги нахвърлял една след друга на земята. А гъските, щом видели, че се готви да слезе на земята, си припомнили съвета на стария гасок и като една веднага полетели. Ето защо аз казвам Велики е старческият опит. Когато разказът бил завършен, всички птици отишли при Стария гасок и му разказали за нещастието, за това как било отвлечено потомството на титипхите. Старият гасок казал: Цар на всички птици е Гаруда. Ето какво трябва да направите. Нужно е да ужасите Гаруда с тъжните си крясъци. Тогава той ще разсее вашата мъка. С такова решение те отишли при Гаруда. А през това време блаженият на Раяна повикал Гаруда, за да участва в боя на боговете с сурите. И птиците разказали на своя Господар, Царя на птиците, за тъжната загуба на титипхите, на които морето отнесло потомството. Божествени! В блясъка на твоето могъщество ние живеем само от това, което можем да отнесем с човките си. И ето, че морето, презирайки ни за на нашата храна, отвлече децата ни. Нали казват? Дори бедняк храни се сам. Знай, истината е в това. Лъвът убил един овен, щом зърнал, че пасе трева. Гаруда попитал, как? Старата птица разказала 20 разказ Живял в една гора един овен е останал от стадото си. Той бродел из гората покрит с гъста вълна, която висяла от врата му. Бил надарен със силно тяло и рога, подобни на решетка. И веднъж лъвът, окражен от всички зверове, го срещнал в гората като гледал това невиждано до тогава същество, вълната на което стърчала на всички страни, така че не можело да се разгледа дори тялото му, лъвът усети от тревога в сърцето си и със страх помислил, без съмнение той е много по-силен от мен, щом като се разхожда така безгрижен тук. Щом помислил така, лъвът полекичка се отдалечил а на другия ден, като видял, че овенът пасе трева, лъвът помислил, ха, да той се храни с трева, значи силата му съответства на тази храна. С тези мисли той мигновено се нахвърлил върху овена и го убил. Ето защо аз казвам, дори бедняк храни се сам. Докато те разговаряли, отново дошел вестоносецът на Вишно и казал «Хей, Гарутман, господарят на Раяна, заповяда бързо да се явиш при него, за да се отправяте към Амаравати». Гаруда отговорил «Ей, вестоносецо, за какво му е на господаря такъв лош слуга като мен?» Вестоносецът отговорил «О, Гаруда, Мигър Блаженния ти е говорил някога неприлични думи. Защо се държиш така високомерно с него? Гаруда казал: Морето, което е дом на блажение, е отвлякло яйцата на моите слуги, ти типхите. Затова кажи на Господаря, че ако не накаже морето, няма да бъда повече слуга на блажение. Като знал от устата на вестоносеца, че Гарутман е разгневен, Вишно помислил. Да. Много е ядосан въйнаятия. Затова сам ще отида при него и като му кажа уважение, ще го доведа тук. Нали е казано? За нищо не кори слугата, що ме безкористен в дълга. Пази го като син в бедата, и ще живееш без тъга. А също така, и да е силен господарят, слугите си отрупва с дар, а те за и когато трябва, ще влязат в огън и вода. След тези мисли той се отправил бързо към Гаруда. Онзи, като видял, че господарят дошел в дома му, навел глава от срам, поклонил се и след това казал Погледни, блажени, твоят дом, морето, се възгордя и ме оскърби като отвлече яйцата на моите слуги. Аз се срамувах от блажение и затова протаках. Ако не беше това, днес бих превърнал морето в суша. А блаженият отговорил. О, Вайнаятея, ти каза истината. Нали? Щом властелинът не изгони своя зъл слуга глупак за греховете му да тегли и да превива сам гръбнак. Върви, а ние ще вземем яйцата от морето и като зарадваме титипхите, ще се отправим към Амаравати. Да изпълним божествените дела. Когато онзи се съгласил, блажения сложил на лъка си огнена стрела и заплашвайки морето, казал, ей, лошо море, върни яйцата на титипхата иначе ще те превърна в суша. Щом чуло това, морето се изплашило и треперейки от край до край, взело яйцата върху вълните си и пред очите на блажения ги върнало на титипхата. Ето защо аз казвам, щом не познава своя враг. Разбирайки в какво се състои работата, Санджива попитал. приятелю, разкажи ми по какъв начин се сражава пингалък. Он си отговорил. Обикновено той лежи върху каменистата почва с отпуснато тяло. Ако днес веднага вирне опашката си и събере на едно място четирите си лапи на остри уши и отдалече гледа право в теб, знай, че е намислил нещо лошо. След това Даманъка отишъл при Каратъка. Онзи попитал, какво направи? Той отговорил, аз разделих пингалъка от Сандживака. Каратака попитал наистина ли? Даманък отговорил Ще разбереш това в последствие. Каратака се отзовал Няма нищо чудно, нали е казано, щом планът е добър. На две разсича той врагът. Потокът тъй между скалите пробива път. ка казал така или иначе, щом като е предизвикан раздор, трябва да се погрижим за собствената изгода, казано е. То, с който всичко е изучил, дълбоко в същността е бил и от това не вижда полза, на празно се е уморил. Но кара така отговорил. И все пак, къде е тук ползата? Както се казва, прилича тялото човешко, напълен с прах и тиня червей, защо ли да се огоява от мъките на други жертви? Даманака казал: Ти не познаваш криволичещите пътища на държавните мъдрости, а тези пътища са източник за награди на министрите, мъдростта гласи: Сърце от камък, а речта подобно захарна тръстика не се съмнявай и убий с горчилка, който те повика. И освен това Сандживака ще ни донесе полза, когато го убият. Нали? Целта за себе си достигнал и мъки причинил безброй. Такъв е винаги хитрецът. Като чатурака е той. Каратъка попитал, как? Онзи разказал. 21-я разказ. Живял в една гора лъв на име Ваджраданштра. Той бил съпровождан от трима министри. Вълк, Чакал и Камила, наричани Кравиямукха, Чатурака и Шанко Карна. В една битка, опиенен от ярост, слон наранил лъва с острите си зъби и на онзи се наложило да се осамоти. След седем дневно постене, отслабналият от глад лъв, най-после казал на своите съветници, също измъчвани от глад. Намерете в гората някакво животно и аз, макар и ранен, ще се помъча да ви нахраня. Щом като им заповядал, те веднага забродили из гората, но не намерили никакво животно. Тогава Чатурака помислил, ако бъде убита Шанко Карна, ние няколко дни подред ще едем до насита. Вярно, господарят дружи с нея, и няма да иска да я убие, но все пак с помощта на разума си ще направя така, че господарят да убие камилата, нали е казано? Да, само който е разумен, напред върви непобедим, достига всичко, всичко върши, със своя ум неизмерим. Като помислил така, той казал на Шанко Карна, О, Шанко Карна, нашият господар няма подходяща храна и се измъчва от глад. Ако той не стане, без съмнение ще загинем и ние. Затова чуй какво ще кажа в твоя полза и в полза на господаря. Шанко Карна се отзовала. О, скъпи, говори по-бързо. Аз без колебание ще постъпя така, както кажеш. Нали когато се върши добро за господаря, все едно, че се вършат добри дела. Сто добри дела. Чатурака казал, О, О, скъпа, достави за себе си двойна полза, направи така, че тялото ти да се удвои и господарят да може да подкрепи здравето си. Щом чула това, Шанко Карна казала, Скъпи, съветът ти е добър, да нали и аз към това се стремя. Кажи за всичко на господаря, нека бъде така, само че в такъв случай трябва да повикаме за поръчител Дхармараджа. Всички отишли при царя. Тогава Чатурака казал Божествени, днес не намерихме никого, а блаженото слънце вече залязва. Като чул това, лъвът много се огорчил. Тогава Чатурака казал Божествени, ето какво казва Шанко Карна. Ако господарят обещае да върне тялото ми от като представи за поръчител Дехармараджа, аз ще предоставя тялото си на негово разположение. Лъвът казал, скъпа, това е прекрасно така да бъде. И като решили да постъпят така, лъвът повалил Шанко Карна с лапата си, а вълкът и чакалата разкъсали на парчета, тя отишла в небитието. След това Чатурака помислил какво да направя, за да изям сам камилата. Като мислил така, той забелязал, че е лъвът е изцапан с кръв и казал Нека господарят отиде на реката, за да се измие и почете Бога. А аз и кръви ямуха ще останем да пазим храната. Лъвът се е отправил към реката. Тогава Чатурака казал на Кравия Муха. О, кравия мукха, ти си гладен, хъпни от месото на тази камила, докато не се е върнал господарят. Аз ще направя така, че той в нищо да не те обвини. Когато вълкът, който го послушал, изял малко месо, Чатурака казал Ей, кравия мукха, дръпни се на страна, господарят се връща. Лъвът се върнал и като видял, че сърцето на камилата е извадено, казал разгневен: Хей, кой превърна тази камила в огриски? Аз и него ще убия. Тогава кравия муха погледнал към Чатурака, сякаш искал да каже: Кажи нещо, за да се успокои лъвът. Чатурака се засмял и казал: Хей, какво ме гледаш? Нали ти изяде сърцето на камилата? Кравия се оплаши от тези думи и побягнал. А лъвът се спуснал след него, но след малко помислил: Не трябва да убивам онзи, който се сражава с ногти. И се върнал назад. През това време по волята на съдбата по пътя се движел голям керван от натоварени камили и се чувал звън на големите звънци които били привързани на шиите им. Щом чул силния шум на звънците, лъвът казал на чакала, скъпи, разбери, що за странен шум е това. Тогава чатурака навлязва в гората и като се върнал бързо казал с безпокойство. Господарю, спасявай се, спасявай се, ако можеш да се спасиш. Онзи отговорил, скъпи, защо ме плашиш така? Кажи каква е работата. Чатурака казал Господарю, идва разгневеният Дхар Мараджа. Той е видял, че си го призовал за свидетел и си убил в неподходящо време принадлежащата на него Камила и ето, че е решил да си върне Камилата в хилядократен размер. Много е разгневен. Той се намира наблизо и скоро ще бъде тук. Лъвът се е изплашил за живота си, оставил умрялата Камила и избягал. А чутурака дълго време се хранил по-малко с месото на камилата. Ето защо аз казвам, целта за себе си достигнал. През това време, докато Даманака си отишъл, Сандживака помислил какво да правя, нали, ако се махна от тук, ще ме убие някое друго жестоко същество, защото тази гора е пуста, уви, за поданиците. Няма изход. Когато се гневят техните господари, нали е казано? Беглецът да не се залъгва, че някъде се е укрил. Умникът може много лесно да го направи зарезил. В такъв случай ще е по-добре да се приближа до лъва. Може би ще си спомни, че аз търсех при него подслон ще ме пощади. С такова решение той тръгнал бавно-бавно, силно разтревожен и като видял лъва такъв, какъвто му го описал Даманака, приседнал наблизо и помислил «Ови! Колко са непостоянни господарите! Нали Не е казано? Тъй както влизат в дом, гъмжащ от змии, а в джунгла ад, где хищниците са се скрили, или в езеро прекрасно, където лотоси цъфтят, но има много крокодили» така смутеният слуга в мисълта на своя цар, от подлеците осквернена, изпепелена от страста, с поглед на подплашен звяр, прониква с душа ранена. А пингалъка, като видял, че волът е такъв, какъвто му го описал Даманака, веднага се нахвърлил срещу него. Острите му ногти, подобни на грамотевични стрели, разкъсали тялото на Сандживака а онзи, като забил острите си рога в корема му и като ги оттеглил смъка назад, отново се приготвил за бой с намерение да го убие с рогата си. И като видял, как двамата, подобни на цветовете на палаша, се стремят да се убият един друг, Каратака казал супрек на Даманака. о, глупако, не постъпи добре като вся раздор помежду им, ти предизвика смут в цялата гора. Не знаеш същността на разумното поведение, нали е казано, който има смелостта и в скръпта с поглед бистър, може да спаси света, само той е за министър. Но в простите дела, който нищо не признава и мъсти с усмивка зла, своето царство застрашава. Ей, глупак! Ти се стремиш да станеш министър, а нямаш дори представа за приятелски обноски. На празен е твоят стремеж, защото ти си способен само на насилие. Нали е казано? На женския акъл прилича умът от мъжество лишен. Безстрашието безразсъдно е знак на скота разярен. А като си помислил, аз съм син на министър, ти прекалено много си се възгордял, и в това е твоята гибел. Нали е известно, че мъдрите книги съдържат наставление от пет части? Как да се залавяме за работа? Как да намираме необходимите хора и вещи? Как да използваме мястото и времето? Как да предотвратяваме нещастията и как да постигаме целите си? Сега господарят е застрашен от голяма опасност. Затова, ако имаш сили, помисли как да се преборим с това нещастие. Нали разумът на министрите се преценява, когато трябва да се помирят връждуващите. Но ти си глупак и не си способен да направиш това, защото си надарен с извратен ум. Нали е казано? Навсякъде човекът низък е неспособен и вреди. Черница мишката прегризва, безсилна да я посади. Обаче ти не си виновен на господарят който повярва на думите на такъв глупак като теб. Нали е казано? В умния е скромността. Само глупакът се гордее. За всеки е добър ден, ако комявката слепее. Умът над скромността цари, глупакът е с душа сурова. Кой болния ще изцери, щом всичко смята за отрова? И като видял, че господарят е в опасност, каратака се натъжил много. Нещастие. Нещастие се случи с господаря заради неразумния съвет. Нали хубаво е казано, щом царят под леците слуша, а пък от умните страни, той ще затъне сам до гуша сред бедствия и съсипни. Глупак. Нали всеки предпочита да служи на онзи господар, който е заобиколен от достойни? Как може господарят да се радва на достойни помощници, когато има такъв глупав съветник като теб, подобен на свиня и способен да внася само раздори? Нали е казано, от царя по-далеч, когато сред подлеци стои за срам, изглежда бисер на реката но крокодили има там. А ти изглежда от користолюбие желаеш царят да бъде сам? Глупак. Мигър не знаеш. Сред хората е славен царят, но сам без блясък е властта. Еднички само враговете желаят да е в самота. И не е хубаво, че те огорчават чуждото щастие и могъщество. Не бива да се постъпва така с приятелите, които са постигнали това, което им е било предначертано. Не е случайно е казано за подлост, дружба търси всеки луд. Той към доброто се стреми с лъжата, с насилие към щастието, към ума, без труд и с сурови думи към жената. А онзи, който се ползва от милостта на Господаря, трябва да бъде още по-скромен. Ти си много лекомислен. Нали е казано, могъщият на никого не се предава, не се бои морето от брега. Като тревичка слабият остава, под всеки лъх превива той снага. И господарят сам е виновен, че без да се стреми да постигне трите блага, започна да се съветва с подобни на теб. Ти си министр само на думи и никак не си запознат с шесте начина за ръководене на държавните работи. Нали хубаво се казва, щом с лъст слугите са заети и не опъват своя лък, и ако царят не внимава, врагът затяга своя кръг. Известен е хубав разказ, нали е казано, един лъжец от Балабхадра подпален бил, изпепелен и верният слуга на царя бил в службата си повишен. Даманака е попитал как? Каратъка разказал. 22 разказ. Има в страната на Кошалите град, наречен Айотхия. Живял там цар на име Суратха, чиято пейка за нозе била полирана от венците на многобройните васали, които се свеждали пред нея. И веднъж пазителят на гората му доложил Господарю, всички царе на горските области се отделиха от теб. Техен водач е горският жител Винхиака, Нека божественият реши как да го научи на скромност. След тези думи, царят повикал съветника Балабхадра и го изпратил да накаже размирниците. И когато съветникът заминал, в края на горещото лято в града влязал оголял и беден монах. Той познавал науките, умеял да съставя хороскопи, да гадая по птиците, по точката на залязващото слънце, по третата, деветата, дванайстата и тринайстата част на зодиака, можел да предсказва Бъдещето по изчезването на сенките, по юмруци, по метали, по корени, по гърлото, по бобови зърна и с помощта на всевъзможни астрологически начини. И за няколко дни този монах завладял умовете на цялото население, сякаш че го бил купил. Като чул какви слухове се носят за този монах, любопитният цар го повикал в двореца, поканил го да седне и го попитал. Вярно ли е, че седящият пред мен учител познава чуждите мисли? Монахът отговорил, в това ти ще се убедиш в последствие. И тези думи предизвикали от царя най-силно любопитство. Но ето че веднъж монахът не се явил в определеното за посещение време, а влязъл в двореца следове и казал, о царю, ще ти съобщя нещо много приятно тази сутрин оставих тялото си в килията. Влязох в друго, божествено тяло и знаеки, че всички безсмъртни мислят за мен, се изкачих на небето, а след това се върнах обратно. Боговете По ми поръчаха, попитай господаря за неговото благополучие. Смаяният цар попитал с голямо любопитство. Учителю, как се изкачваш на небето? Он си отговорил, Велики царю, аз всеки ден се изкачвам на небето. И царят, като му повярвал от глупост, изоставил всички царски работи, забравил за харема и започнал да мисли само за монаха. През това време Балабхадра освободил горското царство от враговете и се върнал в музете на царя. Той е видял, че господарят му е изоставил министерската си свита и седи насаме с оголелия монах, като произнася някакви заклинания, а лицето му през това време приличало на цъфнал лотос. Тогава, разбрал каква е работата, Балабхадра се поклонил и казал Нека побеждава божественият, любим на боговете. А царят разпитал министъра за неговото здраве и казал Познаваш ли този учител? Онзи отговорил кой не познава този учител на учителите, подобен на Праджапати? Чух и за това, как посетил света на боговете. Вярно ли е това? Царят отговорил. Всичко, което си чул е истина. Тогава бедният монах казал: Ако министърът е любопитен, нека сам види това. Влязъл в стаята и пуснал резето на вратата. След малко министърът попитал: Божествени, той кога ще се върне? Господарят отговорил: Защо бързаш? Нали той е оставил в стаята тялото си и ще се върне с друго, божествено тяло. Министърът казал: Ако е така, нека донесат наръч дърва, за да запаля стаята. Царят попитал: Защо? Съветникът отговорил: Божествени. Нали ако тялото му изгори, той ще живее вече при теб, надарен с божествено тяло? Нали разказват? 23. Разказ. Живял в град Раджа Гриха Брахман на име Дева Шарман. Жена му нямала деца и много тъгувала, когато виждала съседските. Веднъж Брахманът казал: Скъпа, престани да тъгуваш и чуй какво ще ти кажа когато принасях жертва, за да ни се роди син, съвсем ясно чух думите на някакво невидимо същество. Брахмане, ти ще имаш син, който ще превъзхожда всички хора по красота, мъжество и щастие. След тези думи сърцето на брахманката се е изпълнило с най-голямо блаженство и тя произнесла Нека бъдат правдиви думите му. След време тя забременяла и когато дошло време да ражда, родила змия. И като я видели, всички наоколо без изключение казали, трябва да я изхвърлиш. Но тя не обърнала внимание на това, а Собич взела рожбата си, измила я, сложила я голяма чиста кошница. Започнала да захранва тялото и с мляко, прясно масло и друга храна. И след няколко дни змията пораснала. А веднъж, когато Брахманката видяла как празнуват сватбата на съседския син. Сълзи потекли по лицето и тя казала на съпруга си. Все пак ти не ме уважаваш. Мигър не мислиш да правиш сватба на моя син? Брахманът казал. Благородна. Мигър трябва да отида в самия пъкъл и да моля Васуки. Такой глупачка ще даде дъщеря си за тая змия казал това, той видял, че брахманката се огорчила много и решил да я отиши. Запасил се с повече храна за изпътя и от любов към жена си, се отправил към друг край. След няколко месеца стигнал до селището на име Куткутанагара, което се намирало в отдалечена местност. Там, след като го почели с умиване, получил храна и окръжен с внимание, той е прекарал нощта в дома на един роднина, при когото му жал да намери добър приют, защото и двамата ценели достоинствата си. Сутринта поздравил този брахман и когато се приготвил за път, он зи го попитал. За какво дойде тук? Къде отиваш? На тези думи той отговорил. Аз дойдох, за да намеря подходяща жена за сина си. Като чул това, домакинът казал. Ако е така, аз имам много красива дъщеря. Ти си мой господар, вземи я за своя син. След тези думи, брахманът взел жена му заедно с прислужниците й и се върнал в своя град и като видели, че тя е щедро надарена с необикновена красота, надарена с най-голяма прелест и прекрасни достоинства, че очите й блестят от любов, хората казали на спътниците й, как можахте да дадете това момиче съкровище на змия? Щом чули това, всичките и по-стари роднини с разтревожени сърца казали, трябва да я е отведем от това момче, обладано от този зъл демон. Тогава девойката казала, стига с тези подигравки. Чуйте, нали? Три неща се случват поведнъж. Царят се възкачва на престола, Девственицата се среща с мъж, а мадрецът с ореола. А също така, ако смъртта е предрешена, друг изход няма, няма път. И боговете не спасиха пошпака от внезапна смърт. Тогава всички я е попитали, кой е този пушпака. Девойката разказала 24-ти разказ. Индра имал папагал на име Пушпака, надарен с най-голяма красота и прекрасни качества, чийто разум бил непогрешим благодарение на това, че знаел много науки. Веднъж, както се намирал върху дланите на великия Индра и изпитвал блаженство от приятното допиране, той изговарял различни хубави изречения. Изведнъж видял яма, който пристигнал в определеното време, за да изпълни своето задължение и липнал. Тогава всички безсмъртни събрани на това място попитали, защо отлетя като видя яма, папагалът казал. Нали той носи зло на всичко живо, как да не се отдалеча от него? Всички събрани, за да прогонят страха му, разказали на яма, разбира се, ако вземеш под внимание нашите думи, няма да убиеш папагала. Яма казал. Аз не знам, тук съдбата е господар. И като взели папагала, те отишли при съдбата и казали същото. Тогава съдбата казала. Това зная смъртта, обърнете се към нея. И когато се случило това, папагалът, щом видял смъртта, отишел в небитието. Всички с разтревожени сърца попитали яма. Какво стана? Яма казал. Било му писано, като види смъртта, да загине. Като чули това, те се отправили към своето жилище. Ето защо аз казвам, ако смъртта е предрешена. Освен това, нека не опрекват моя баща, че е излъгал дъщеря си. След тези думи, със съгласието на тези, които я заобикалили, тя се омъжила за змията, изпълнена с старание, започнала да й прислужва, като й давала мляко, питиете и правила други услуги. И една нощ тази змия излязла от голямата кошница, която стояла в спалнята и се изкачила в леглото й. Тогава тя казала, кой е този с образа на мъж и като помислила, че това е чущ мъж. Цялата трепереща стана, отворила вратата и тръгнала да излиза, когато онзи казал Остани скъпа. Аз съм твоят съпруг. И за да я убеди, влязал в змийската кожа, която се намирала в кошницата и отново се върнал. А тя, щом видяла, че той е украсен с високо вдигната диадема, обици, браслети, гривни, хълки до раменете, паднала в нозете му. И след това вкусили сладостта на най-любовното наслаждение. А баща му, след като видял всичко станало по-рано, взел змийската кожа, която лежала в кошницата, и като помислил, нека той не влиза отново в нея, я сложил в огъня. На сутринта, изпълнен с радост, той показал на всички хора своя син, който заедно с жена си започнал да прекарва времето в любов и стана прекрасен младеж. И като привел на царя този пример, Балабхадра запалил стаята, в която се намирал оголелият монах. Ето защо аз казвам. Един лъжец от Балабхадра подпален. Глупак. Ето какво са министрите, които не приличат на теб, не са министри само на думи и знаят пътищата на разумното поведение. Във всеки случай, с твоите глупави постъпки ти ясно показа, че си наследил непригодността за министър. Навярно и баща ти е бил такъв, нали? С навиците на бащата, май всеки си не овенчан. От клоновите на кетаки не ще сбереш миробалан. А в учените, надарени с трайни знания, дори след много време не проличават при същите им слабости, ако запазвайки дълбочината на знанията не показват недостатъците на своя разум. Та или иначе, няма какво да получавам теб най-лошия. Нали е казано? Дървото трудно се превива, кой нож ще разсече скалата. От малоумен се загива, тъй както птицата устата. Даманака попитал как онзи разказал.